Наистина съм за първи път тук в Русе. Of course, I was in Bulgaria before, but only in Sofia. Идвал съм в България преди, но само в София. And I heard so many times about Russe from my dear friend Светлин. Може би приятел Светлин за Русе и за този фестивал. Yeah, Russe from Russe. So it's very. So I heard a lot of time. I have several friends in the Paris conservatory. There was also high queen. Няколко приятели от Парижката консерватория. From Russe also, from Paris conservatory. So I am really happy to be here. Така че съм много щастлив да бъда тук. And I saw just 2 streets of this beautiful city, and I like it very much also already. I will be happy to be here for the end of the week with the orchestra, so we will spend 2 days, and I will have time to visit also. Думата е ваша, майстор. Аз също след кратко отсъствие от началото на този месец съм изключително щастлив. С Вахан сме се познали от почти от малко, той 1 година по-голям от мен. И по едно и също време учим преди много години в един предишен живот в Парижка консерватория заедно. И ходихме по ски курорти, където свирихме негови аранжименти на Дисней и така нататък. За да може да караме ски. Като бедни студенти безплатно. И от тогава свирим заедно, но от доста време не сме свирили заедно. Последните няколко пъти, когато бяхме на сцена заедно, беше под неговата палка като диригент, тъй като той главно дирижира. И затова съм много щастлив и любопитен да направим тази чудесна програма, която той е свирил с почти всички дългогодишни, дълги години беше партньор на Юли Гитлис и на други известни личности. И така се събираме за първи път с тази програма двамата заедно. Както и с Конкот, който това за първи път прави, аз за втори. Да, разбира се. Защо избрахте точно Брамс? Идеите бяха няколко. И всъщност Стива така откликна на идеята за интеграл. Просто като сонати, да. Винаги имаме за щастие богат репертуар. Но това рядко се изпълнява между другото. И така хората доста често са скептично настроени към соната, не било за широка публика и така нататък. Но не са в никакъв случай елитарни произведения и с просто едни прекрасни страници от музиката в романтичния период. Въпроси? Да, разбира се. Три сонати и скерцо. Моят въпрос не е точно свързан с музиката ви, а по-скоро с девиза на Йоханес Фрай, aber einsam. Свободен, но самотен. И как вие, господин Русев, бихте ми съобщили нещо за този девиз? Той отнася ли се за вас? Вие как го приемате, както господин Мардиросян? Да, това наистина е известно изказване. Има такъв момент в неговата музика, но мен ми е по-интересен момента, когато Шуман е определил какво животно би бил Брамс. И хората говорят за мечка, за лъв, защото са виждали снимки, където той е така по-пълен човек с брада, докато Брамс като млад е бил слаб и избръснат. Но няма значение. Аз питам вие за вас този девиз да значи нещо лично. Не раз. Виждам го и усещам го в неговата музика, но като мен лично, като изпълнител на неговата музика, не. Мен ми повече ми харесва животното. Става въпрос за орел. Това да се лети нависоко, в никакъв случай да не се върви или да се бяга, няма никаква форма на агресия или на насилие в тази музика, просто една панорамна гледка от много високо, но наистина девиза е известен и има такъв момент не знам как да се изразя точно в неговата музика, където това се усеща. Does this motto
Frei, aber einsam, yeah. Does it relate to you personally as a musician? To relate me personally as a musician, well, frei, for me, it's very important actually, because frei, it's always a musical. For musician, it's very important to be frei because. Да, разбира се, за мен е изключително важен, особено свободата от мотото. За един музикант винаги е много важно. We have a scores and we are free to choose to read it in one way or another way. Да, ние имаме партитури, които трябва да следваме, но ние избираме, ние сме свободни да изберем как точно да ги интерпретираме. What is very important because our craft is so actually so rich, then we can with the same text made 150,000 different interpretations. Точно това е богатството на нашето изкуство, защото с един и същи текст ние можем буквално стотици интерпретации и вариации да бъдат направени. And when everybody talk about this is version of reference or this kind of things, I think that our music is not poor enough to have one version of reference. I think this is. Когато говоря за версията на някого, дори тогава не смятам, че музиката е толкова богата, че винаги може да се интерпретира по най-различни начини, не само като версията на някого. And when you are free, when you choose something, и когато си свободен, тогава избираш. You are aligned. I mean, you are alone on this road. This is very important. Yes. And what is important to not be with everybody because you are an artist. You have to choose your own way. Също толкова е важно и това да не бъдеш само и да не бъдеш с всички, а да избираш. And if the way is your own, you will be alone on this road. Така че това е твоя път, е нормално да бъдеш само по него. За господин Мардиросян, лесна ли е тази пренастройка от пианист на диригент? Is it for you to switch from conducting to pianist? Actually, it's not really switch. Всъщност аз не преминавам от едното в другото. Just shortly, I begin to make a piano for became a conductor. This was from 7 old years. My love music it was orchestra. Моята любов към музиката е свързана с оркестър. And after I became a pianist because I had to learn one instrument. Защото трябваше да науча един инструмент. And of course I learned some wind instrument like oboe I play just for Yeah, and the switches was I left the piano in my life 3 times, and 3 times the piano come back to me again. Това преминаване е интересно, тъй като аз 3 пъти се опитвам да оставя пианото и то винаги не намира. So 3 times I said, okay, I stop the piano, I make conducting. And every time the piano come back to me, and I didn't make a switch because now I continue the both together. Какво помага кръгозора на диригента на свирането ви? How does it help you having this whole broad picture of the conductor? It's very important thing that you ask because as a pianist actually I am always searching the orchestral sound in my piano. When you see the orchestral score and when you see the diversity of instrument, diversity of timbres. Партитурата на пианото и виждате колко е разнообразна. You can't to not search it in piano. And at the same time the opposite, because when I conducting, обратното, когато дирижирам, I'm thinking how would I phrase this or this on my instrument. Аз мисля за това как аз бих интерпретирал това на моя инструмент. And that helped me also
as a pianist to be conductor. И това ми помага като пианист да бъда диригент и обратно. Въпроси? И трите сонати са много различни. Казват, че по еднакъв начин е важен инструмент и пиано и цигулка. Въпросът ми е към двамата изпълнители. Когато правите прочите на трите, откривате ли някаква разлика, каква е тя и как се допълвате взаимно да звучат сонатата по начина да са и двата инструмента важни? По принцип, сонатите са написани за пиано и цигулка, както в повечето случаи. Така че партията не говоря за брой ноти, естествено, не свири в 4 пръста, да свири с 10. Но значи, вертикалната структура към хармония, такива, в повечето случаи не свирим една нота, мелодия, към полифония и такива неща. Сонатите наистина са много различни. Първата е, всъщност, за мен отдалеч най-сложна, защото е 3 части, но е доста по-дълга. Мащаб просто като развитие. Втората е перфектна, защото е с малко по-сгъстена структура, 3 части, а третата е де-факто по втора ред на мисли най-лесната, защото с 4 части е най-кратка и най-разнообразна, с най-много контрасти. А всъщност като го добавихме в програмата, за да има баланс между първа и втора част, за да не е прекалено кратка първа част и спрямо останалите. Това се получава един така интеграл на творбите за цигулка и пиано. Но по принцип, значи гениално написана музика по тези универсални композитори няма много за изхвърляне. И от тази гледна точка инструментите се допълват прекрасно. Не е лесно да се балансира на спрямо дори размера на инструментите и дължината на позвучаващи струни, които там с няколко микровата енергия се произвежда звук от цигулката. Пианото е с 2,50 струни и с 500 кг структура. Това е едно от многото предизвикателства, но ще видим как се. So basically, the question was that the three sonatas are very different, and we also have 2 instruments that are very different from each other, piano and violin, but they are both equally very important for the piece. And how you balance that? For this one, how you balance both? Actually, I think we don't really balance. We just do the music. When the music is so genius that Brahms music, there are 100% very evident things which you can't do the opposite. So the way very interesting because the way the violin is playing make us play one way. Начинът, по който свири цигулката, ни кара нас пианисти да свирим по определен начин. And the same, the opposite, the way the piano is playing, make change the piano. Начинът, по който свири пианото, това влияе на начинът, по който свири цигулката. So we can change the violinist with the same pianist. It will be completely different. It will be completely different. After you can keep the same violinist, change the pianist. It will be completely different because you need to. You need 2 persons thinking in one direction to go there, or there. Светлин, вие се откъснахте от ангажиментите с оркестрия, дадахте се на концертиране, преподаване и към това свободен. Какво бихте допълнили от битността си в момента? Какво друго чувство? Много, значи, когато човек вкуси тази свобода, не може да се върне обратно. Единственото, за което съжалявам, че не съм взел това решение по-рано, до толкова, но това беше много 21 година професионално се занимавам с оркестър на първенство. Беше много обогатяващо приключение, от всякакви сблъсъци, социални, музикални и така нататък. Естествено, как на шегата не е съжалено за това, с
с който съм се занимавал, но в момента наистина има време за себе си, за пътувания, за ваканция. Последният ми концерт, например, беше на 14 февруари, където до тогава, до сега, както се помня, никога не е имал такъв период без ангажименти. Няма да се върна назад в никакъв случай. Какво става, ако няма други въпроси? Госпожа Ненова. Да не отнемам време на нашите гости, но все пак само към господин Мардиросян. Чета, моля да ме извините, че за първ път се запознавам с вашата история. Чета, че свирите по целия свят. Има ли разлика между Азия и Европа в възприемането на публиката? Is there a difference between Asia and Europe in the audience? How they perceive the music? Oh, very. In the end, no, there is no real difference. But there is a very. It depends which Asia, because Asia is different also. The Chinese part is different from Japanese part. When I am on the stage in Japan, there is you can hear the flying around you. It's not the same thing in China. A little bit more talking in the public. But in both cases, in Asia, the public is mostly come to the concert because they love the music. In Europe, not everywhere, of course. And in not every hall, but there are some part of public which is coming to show themselves more than to listen to music. Yeah, because suddenly one hall can become the place to be. The place to be, to the место. And well, this is the difference. This is different. But in the end, of course, who loves music and they are in the hall, they are the same. They are the same. Merci. Майстор Русев, също сте артистичен съветник на фестивала Мартенски музикални години. Каква част от програмата тази година носи ваш отпечатък? Значи, аз съм един от 10 души в съвета. По принцип, ако има нужда от съвет, например, квартета Модилиани са мои близки от много години насам. С Вахан двете програми са както мое участие, помагам, ако трябва да се контактува с хора, с които аз, да кажем, лична връзка и става по-лесно, отколкото през кръга на агенциите, на имперсърските агенции. До толкова и се радвам, ако мога с някой капчета да помогна, но като главен виновник се справя чудесно с всичко останало. Споменахте, че сте приятели от млади. Как се съчетава този ироничен, леко насмешлив арменски дух с български дух на Светлина, с неговата артистичност? Прекрасно се съчетава. Имаме и още до някъде като роднинска връзка. Съпругата му беше в моя клас в Женева, прекрасна млада цигуларка. Много неща сме правили заедно, една фура след концерт, на гости, на пътуване, така нататък. И сега се същото чувство наистина за хумор и подход с
И въпреки, че много малко сме музицирали заедно, под неговата пака имам чудесни спомени от Бетовен, от Чайковски, от Мендelssohn концерти. Предстои ни турне септември-октомври месец с Бънстайн Серената и първи звукозапис с негов оркестър в Белгия, така че за щастие ще имаме и повече проекти за бъдеще. За господин Мардиросян. What does it feel like, your friendship as a Romanian and Armenian and Bulgarian? Yeah, well, before I understand that I was Armenian and he was Bulgarian, I met him in conservatory like one of the best violinists of all conservatories. And so we begin to, as a students, we begin our friendship, play together, make some tours. I remember it was around Metz, Nancy, or the first concert, not the board of Germany. And from this day we didn't lose each other until today. So even to say that my wife became his student, so he told that. Okay. So and we continue, and every time that I have to find one violinist, the first person who about I'm thinking that him, I call him, are you free? If he is not free, then I will choose another one. Because with him I have, this is very important, because on stage with him I have only good surprise. Sometimes as a conductor you are a little bit afraid, you don't know what the soloist will do on the stage. That's happened to me, that suddenly they did some strange thing, very bad surprises. And with Svetlin I have a surprises and very good surprise. So that means then I am happy to go on stage, because I know that what I will discover now will be much better than I am expecting.